Интересно е тоа што македонскиот народ и овој пат, како и за време на Балканските војни, бугарските окупаторски војски ги пречека како ослободители, бидејќи живееше во еден таков тежок режим на терор, на насилство, на изживување од страна српските власти, без никакви политички национални права и некако првите денови на бугарската окупација ги доживеа како ослободување. Целият български народ вижда днес да се осъществяват неговите идеали за създаването на една мощна и обединена България от Дунав до Бяло море и от Охрид до Черно море. Българският народ ще изпитва завинаги най-голяма благодарност и дълбока признателност към силите от оста и към техните големи водачи Адолф Хитлер и Бенито Мусолини, които осъществиха обединението на България. Особено силни ще бъдат тези чувства по отношение на Германия, чието войски действаха в Македония и Беломорието и които по този начин бяха непосредствените освободители на тези български земи. В тези на благодарност към Лобова, който ни е бил тъй мъдро, без всички досегашни трудности и който можа да осъществи обединението на България, за него величество стария освободителя Борис III, ура! На площад Цар Борис III. Преглед на строените войскови части. Молебенът.
След молебена се извършва символичното обединение на българския народ. Девойки, облечени в китни народни носии, поднасят пръст от Добруджа, Македония, Тракия и западните покрайнини. Духовенството благославя и смесва тая пръст с пръста на майката Отечество. Както никоя земна сила не е в състояние да раздели тази напоена с българска кръв земя, така и никой не ще може да разпокъса вече обединеният български народ. Нашият велик девиз «Един цар, един народ, една държава» се носи тържествено из цялата българска земя. Манифестация из улиците на града. Пъстрите носии от всички македонски краища придават живописен вид на манифестацията. Смесената и благословена пръст от всички български краища се занася тържествено в катедралния храм Света Богородица, за да остане там за вечни времена.